Коста YouTube, аз съм Deadplay, тук при мен е Виктор. Да, Дами. Здравейте. Да. Това е... Кажи, Бари, днес какво ще правим? Днес не знам всъщност какво ще правим. Ще ви тук покажем какви глупости сме направили. Ще ви кажа защо сме в такова нещо. Да видим по-силен какви отверки предлага. И да. така, след под клипа ще дадем IP-то на сервера, за да можете, ако харесате сервера, да влизате. Да, също ще ви кажа още сега. И така, това е нашата скромна мина. Да, сега също ще ви покажа защо живеем тук. Ето ти малко бисквитки. Добре, значи живеем тук, това всъщност няма да кажа къде е. Защото правихме си... Това сте в една скала. Добре, правихме си там много... Чакай. Правихме си много къщи, замъци, обаче се не ги чупиха, грифаха. Да. И така, сега тук трябва да сложа... Да, вижте, това тук е вселенът, казва се Пешо. Не сме му измислили име. Ето тук ни е къщата. Извините, че не съм качил... Да. Пишите под коментарите какво искате да направим. Редстоун системи, къщи какво, нещо такова. И сега ние да сляза първо да видя фермата. Да, ще дойда да ви я покажа. Може да направим едно клипче точно как се прави автоматична ферма, за които не зная. И в момента не е така. И сега ще правим нещо на... Ще се оставим на произвола на съдбата и ще се чудим какво да правим. Да, ето го нашия целен. Дали? Сега ще му покажа офертите. Значи, в момента сме му дали да видим какви оферти. В момента иска се 3 емералда, една ножда, колко е наго. Да, аз му дадах, човек. Аз му дадах 3 емералда, дали ми ножица, обаче... Да, серверът се казва Survival Craft, да. Сега ще ви покажем тук нашата мина. Нещо като мина. Да, серверът се казва Survival Craft, просто малко интро. Инфо, и аз пък интро. И така... Да, тук е нашата мина. Да, също сега ще ви покажа как да се намирате диаманти. Ето, стигат, значи копаете, нали, така надолу. Аз стигам за дърво. Добре. И трябва да стигнете на 9-то, 10-то или 11-то ниво. И на 12-то става. И почвате и така да копаете тунелче. Може и по двойно да е. Да. Тук сме копали някакви тунели. Може би този клип ще продължи около 15 минути, защото все пак това не е първият клип. Да, не е първият, вторият. Да, не е втория, ама... Само да не знам кога почна. Да, ще почнем. И така пак казвам, пишите на коментарите какво искате да правим. Ще има отделни епизоди за да събираме дърво, материали. Да, някакви епизоди сме тук в минута да решим такива глупости като диаманти. Днеска може да си построим някаква яка къща. Вижте какъв съм я. Имам от всяка броня. Да. Пък всъщност, ако намерим бамбук, този епизод ще ходя да търся бамбук, ще направим enchanting table. То ще е в отделна стая. И някакви диаманти. Аз имам един, то толкова ни трябва. Аз имам 72 стотинки. Тук парите се печелят като убивате зомбита, обаче ви дава по стотинки. Тази минута, да. Сега ще изляза. Кажи днеска какво ще правим на деценто. Не знам какво. Това е Каспър.
Кажи здравей на YouTube. Здрасти. Но той сега, Каспар сега не може да играе, защото компът му се е бъднал. Само може да говори. Не, просто сега играйте. Просто го мързи да играе. Това Да. е всичко. Сега тук че ма затърся бамбук. Ще ми трябва много. Ето тук виждам В този сервер има един много як мод, като щупите най-долното дърво или което да е. Ама ще вече го изпадне няма. цялото дърво. Вече го Това е няма. много як. Вече го няма. Верно. Преди го е. Що? Не знам. Следно. Така намерих някаква ферма. Ако му гипа малко бамбук. Но няма да мога. О, колко много бамбук. Обаче нямам. Чайте. Да, модулите са рейзени мапи и офлайн, който иска. Знам, да. О, каква ферма. Са, На този не му гипа бамбук. Нищо, че на кой викаш тук? Иде човек, стимулатор. чил са чайки. Там. После след. Ние ще направим една много яка къща. Поне това се сетих, докато събирах дърво. Да. Маче. И пишете под клипа, ако ви е харесал. Да. И се абонирайте за нас. Да. Това е моят канал, ще си направим скоро общи, сигурно там ще качваме екипа. Тук има някакъв едосайт, не знам дали е точно този едосайт. Така какво яко място намерих. В момента не че сме близо... О, чайте да имам бисквитки. И трябва да снимаме с този сервер. После, да. Аз на сервер там ще снимаме. В смисъл, ние сме направили много неща, но ще ви разведем. Просто. Да. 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 Само след няколко... И 35 минути ще свърша клипа. Защото не знам колко да отпна. Тук няма бамбук или поне пустиня. Прими леки. Прими пари. Това е тук. Ето. Така търся бамбука, ма нищо. Тук някъде. Да, той е тук. Там. Там взях пустиня, отивам на там. И какво да правим с този якия камък? Не знам. Ето сега отивам към тази пустиня. Там излиза пустинята. Добре, са. Ми играем Майнкрафт. Тихо. Май видях бамбук да ми. Не му обръщайте внимание на този Каспар, защото... Да, по-добре, не му обръщайте. Да ме разпред е пълно с бамбук, но няма нито... Не, вземай бамбук, може да направим бейби знамето. Да имаме. Какво? Викам, ще взема бамбук, че може да направим бейби знамето. Още тук някакъв ще е правил къща. Сега тук ще търсим да бамбук.
просто ще направя една кула от тези. Аз отида тук. Декарам. Да. Да, той играе Декарам. По-късно може да снимам на нея да видите какво е. Аз ще гледам. Защо ще видим? Защото нещо ме измисли. Той Защото е слаб. Защото е слаб, ли? Нищо не съм казала. Да, и аз така ще. Така не контрактича. Да, нищо не съм казала. Не ти взема... Ние ще ти кажа, защото си слаб ли, бе? Не. Никой го казват ли? Никой не го е казала. Не, бързо се разкрихте ме. Да. Аз мога да направя къщата, човек. Така няма никакви бамбуци, захарни тръстики, там колкото и да е шугаркейс. Такова. Мисля, аз не съм в Драко 10. Той ще гледам. Може сега да не говорите за Декарам. Не. Добре. Аз ще говоря за Айс Декарам. Да. Стига сте глупости. Не глупости, ама. Ние аз събирах бяло дърво. Сега не се събира, бе. Сега търся кактус. А тук ще се изкачвам като Байден. Баз пустинята, брат. Няма никакъв бамбук. Това вярно. Ама да аз пък капсирам това вярно. Къде си пари? Не знам. Да, тук може да гледате някакви босади на някакъв там от YouTube. Дето е кладнил сервера, мисля. Всъщност не мисля, е главния. И значи на спална, знаеш как много лесно можем да дигаме левел на спална. Как? Там като си едно копче отиваш на битка с зомбита. Зомбита да отидеш, искаш ли? Ако умрем. Ко? Да си носим само... Да. Аз си направя един Iron Mage. Ама Ария си оставим всичко само по един Iron Mage. Няма смисъл. Следващия епизод, защото след малко ще свършим. След малко. После. Може да снимам още един път. Обаче, как ще се казва тази поредица? Не, ще напиша просто Minecraft вид. Тук няма никакъв бамбук, както виждате. Обиколихме цяла Амазонка. Да. Да. Викате, направи ли къщата, дете? Не. Нали си почнал къща? Вече аз ще ви покажа какво ще имаме, ако искате и може след това завършвам. Хубаво. Добре, това беше от нас. Аз съм Бари. Той е Виктор, да, и до нови срещи. Чао!